Можем ли да потвърдим, че в септември ще има матч? Да, сега специално датата не се знае, но в септември месец ще има матч за световната титул с Виталий Кличко. Днес обявиха, че търгът ще е на 17 юни за матча. Потвърдено ли е това? Ами 17 юни ще е търга, да. Но пак се очаква, пак очаквам някакви, нали, несигурни игри, но ще видим. Ти имаш ли предпочитания къде точно да се състои матча, какви обстоятелства да има около него или каквото и да се случва? Значи за мен, аз не един път казах, че най-важното е аз да съм подготвен, да се чувствам добре, да благодаря на Господ да ми даде здраве до тогава. Мисля, че при една добра подготовка ще докажем кои са българите и кой съм аз. Изненада ли те, че Кличко така смени песента и отначало говореше, че съм неопитен боец, а сега че си имал много голяма кариера като аматьор? Значи това е типично за Владимир, но той така винаги изкача според тоягата, нали? Лавира, постоянно говори това, което на него му е удобно и това, което нали, трябва да говори. Но той много добре знае кой съм и много добре знае какво мога и какви са качествата ми. Те са голям екип, голяма империя, но аз мисля, че българската енергия е много силна, така че няма да може да се справи с мене. Предполагам, всичките тези дискусии относно наградния фонд, как ще бъде разпределен, те мотивират допълнително. Беше казал, че и без пари си готов да се биеш дори. Значи не само тези дискусии около наградния фонд, ами много други така задкулисия, така доста изнервят, доста допринасят за неспокойствието ми, за това, но аз мисля, че тия неща на мене никога не са ми били приоритет и за мен е важно да има матч и аз да победа. Финансовата страна на нещата не е за мен толкова важна. Същинската подготовка кога започва? Ами аз вече се подготвям. Върнах се преди няколко дена от Германия, след няколко дни заминавам пак и може би ще дойде и на Белмекен с няколко спаринг партньора, защото имаме уникална база високопланинска, така че тук предполагам, че ще се подготвя отлично. Верни ли са информациите, че наградния фонд може да стигне 20 милиона, което се звучи малко нереално, поне според мен? Нереално в професионалния бокс в тежка категория няма такава дума. Всичко е реално в професионалния бокс. Мисля, че тежката категория не един път е доказва, че може да стигне и до по-големи суми, но това пак според зависи. Предполагам, че няма да се стигне този път. А имаш ли информация дали има бизнесмени заинтересувани от мачове с Кличко? Освен Завърланд, нали, представителите на Владимир? Това няма да го коментирам. В началото на професионалната ти кариера беше казал, че мечтаеш и имаш амбицията един ден да играеш Кличко. Това сега е почти факт. Следващата амбиция каква е? Нека да се сбъдне, нека да стане тази реалност, нека да мине двубоя, тогава ще кажа каква е следващата ми амбиция. Аз мисля, че не е важно, че нали, вече има матч с Владимир Кличко и че матчът нали, е на лице, защото много хора даже ми честитат. За мен това не е важно, за мен е важно да победят. Чак тогава мога да приема честитки и мога да кажа, че сме направили нещо. Просто само участие за мен не е цел. Много пъти си го гледал, кое ще бъде най-трудното в един двубой срещу него? Ами много са нещата, но всичко ще си покаже на ринга. Трудно, лесно няма абсолютно никъде, но ще си покаже на ринга. Владимир е един боксер, който така е и малко по-висок от мене, което изобщо не ме притеснява. Още един път ще кажа, че най-важно е за мен как ще се подготвя. А нещото, върху което най-много ще наблегнеш върху подготовката си? Ами, мисля да наблегна най-много върху кондиционните тренировки, т.е. да съм максимално издържлив на абсолютно всичко и на абсолютно всякакви атмосферни условия. А реално за колко пояса ще се боксирате? Един или повече? Ще постави той на масата? Значи това зависи от това какво ние кажеме. Значи ние и аз лично казах, че искам да съм претендент за абсолютно всичките. Тоест той ще заложи абсолютно всичките пояси. Според теб склонен ли е да ги заложи? То няма как. Аз съм официален претендент за световната титла на IBF. Оттам нататък
аз съм си в правото да поискам да претендирам за абсолютно всички пояси. Специално за този матч. От колко години според теб не се е изправил Кличко срещу такъв противник реално? Ами, Витали, големия брат, който сега приключи с бокса и отиде в политиката, той се изправяше с по-сериозните противници, защитаваше титлите и на братци, които той загуби. Но Владимир, последният му сериозен противник, Александър Поветкин, срещу който той не показа кой знае какво, доказа още един път, че е добре подготвен тактически, натискаше през цялото време, което при мен няма да му се отдаде възможност, защото все пак аз съм от България и имам една добра школовка. Дори и в борбата имам приятели борци, ще ме подготвят, ще се бориме, няма проблем. А страх ли те от съдийски реверанс евентуално? Към него все пак е доста по-известно лице. Не ме притеснява нищо. За мен е важно аз да се представя добре и след матча да съм доволен от себе си. Това е за мен най-важно. Дори и да ме ощетят, дори да... Каквото и да се случи, какъвто и да е развоя на матча, за мен е най-важно аз да се чувствам доволен от себе си и да се чувствам това, което съм направил, да се чувствам абсолютно удовлетворен. Един страхотен сувенир, но не съм сигурен дали